Как се казваш и от колко време си ученик на English House? Аз съм Павел Чолков и съм ученик на English House от 4 години. Защо реши, че имаш нужда от уроци? Защото мисля да продължавам да уча в чужбина и мисля, че в днешния свят трябва да знаеш английски. Как ми открихте? Чрез приятели, които ви препоръчах. Какво ти харесва най-много в уроците тук? Атмосферата и хубавия начин, по който вземем новия материал. Какво значи това? Не знам. Не знам, защото е приятно как самия урок е структуриран. Окей. Не си твърде стресиран по време на уроците, Да, това ли имаш точно. предвид? Добре. Какво те затруднява най-много в уроците? Може би райтинга, защото е много как да кажа, напрегнато, което не мога да измисля какво да напиша. Добре. Как би ти помогнало изучаването на английски в бъдеще? И как ти помага сега? И сега, когато контактувам с някои туристи или помагам на някой английски приятел, се разбирам много по-лесно, когато използвам английски. И за университет, предполагам, за напред би ми помогнало, защото в чужбина ще искат. Би ли ни препоръчал на други твои приятели? Да, разбира се.